Дами и господа, този поздрав е специално направен от Борис за четиримата си сина от Съдиево, за най-барен ги Анди Бари България, за най-добрите от Съдиево, за Душо Смайо, Рашко и Божидар, Валигар ми на четиримата братя, всичко им върви! За най-големите, за Гошо, Смайо, Рашко и Божидар, хайде братя, папардана си България. Тумаре, Ръсакен Саяша, пралалан от Съдиево. О, мудар да не си душманен, Томаре, баре, грастън са на и баре, Анди България, Съдиево.